Това не е ли Доминик, човето? Стой, не мърдай! Какво искаш, камъче? Как е сестра ти? Внимавай, човето, ще те направя на пух и прах! Ти си ядосан, а тя плачеше от радост. Сега вече чашата приля! Слиза от колата, човето! Ще сляза само, ако направим гонка и победителя печели сестрата на другия. Ама чакай малко. Ти нямаш сестра, бе. Ой, да е. Аз забравих. Тати! Кажи я, синко, работя. Моля ме, стената падна! Ще ми направиш ли сестричка? Ще направя само майките да се върне. Спешно ли ти трябва? Не, споко е. Ай, Дърт. Готов съм. Заставай. Ей, сега ще ми дишаш прахта, човето! Ще трябва по-бързо колело, камъче. Не се обяснявай, действай, човече! Така, на третата бибитка тръгваме. Някой бибитка ли иска? Ще за тук, ма! Добре, тръгвам. Заставай на старта. 1, 2, 3. Ей, сега те изядах! Кому тръгваш, човето? Ти котка ли? Не е важна победата, а семейството. Понякога трябва да загубиш, за да спечелиш здравето на семейството.